Бедни хора е първият роман на Фьодор Достоевски, написан само за 9 месеца между 1844 и 1845 година. А поводът за написването на този роман са именно личните му финансови затруднения в този период. Романът показва живота на бедните хора, връзката им с богатите и бедността като цяло, чрез писмата между двамата влюбени главни герои – Макар Девушкин и младата Варвара Доброселова. А в основата му лежи въпросът – могат ли бедните хора да мечтаят? Двамата втори братовчеди живеят в малки апартаменти, разположени на една и съща улица, и изкарват пари колкото за прехраната си, а техните писма им дават сили и стимул да продължават напред. Но връзката им се пропуква, когато Варвара получава предложение за брак от богатия вдовец Виков. Бедни хора е блестящ роман, който успява да разкрие историята на бедните и способността на човек да оценява дори най-малките жестове и всичко нематериално. Една история превърнала се само за една нощ в шедьовър на световната литература.